появите се твърдение на всякакви коментатори от тази сутрина и от снощи, че самолетът, който се е приземил в България, е шпионски. Имате ли някакви допълнителни уточнения в тази връзка? Потвърждавате или опровергавате? Сега дали шпионски или не, те първо ще установи разследването. Но нека да, така неотговорно да заявя наистина, и го казвам не като клише. Слушах един от тези експерти сутринта в един от сутрешните блокове и честно да ви кажа, съм изключително възмутен от това, което чух. Не може по този начин абсолютно безотговорно, с неверни твърдения, с лъжи, да се обяснява как е срамно едва ли не за българските военновъздушни сили, че не били следяли самолета и така нататък. Няма нищо подобно. Самолетът е следен, се следи от център в НАТО. Той се препредава на страните членки. Българските военновъздушни сили знаеха къде се намира самолета още преди да влезе на територията на страната. След влизането на територията на страната, самолетът е следен през цялото време. Абсолютно през цялото време. Имайте предвид, че имаме освен самолети и противовъздушна отбрана. Тя също е част от системата за следене на самолети. И като казах вчера, че този самолет никога не е представлявал през целия си полет заплаха, това действително е така. Размера на самолета не предполага той да направи някаква щета на цивилна или гражданска инфраструктура. Самолетът е бил обявен за потенциален ренегат. Когато самолетът е обявен като потенциален ренегат, върху него не се въздейства. Той се следи. Ако има действия, които заплашват вече конкретна инфраструктура, военна, цивилна, гражданско въздухоплаване, тогава има процедура, в която той се обявява за ренегат и тогава има процедури за въздействие. От други страни е бил придружен от изтребители, които са осъществявали Airpolis, защото у нас не е било така. Така, сега тук дайте да видим какви часове са били, разбира се, в другите държави. Говорим за светлата част на денонощието. В България говорим за тъмната част на денонощието с буря в тази част на България. В такава ситуация този самолет е летял на много ниска височина, за да избегне бурята. Представете си изтребител, който лети на такава височина с бавна скорост. Аз бих искал да видя този изтребител и този пилот, който ще успее да го направи. Това е първо. Второ, не е необходимо задължително да има изтребители, които да придружават този самолет през цялото време. Българските системи, българските радари, българската ПВО защита е достатъчно, за да следи подобен самолет, който не представлява заплаха. Той може да бъде потенциална заплаха, но не е бил заплаха през цялото време. Тогава, когато вече имахме преценка, че може би трябва да дигнем изтребител във въздуха, ние го направихме в много тежки атмосферни условия. Казвам го наистина, много тежки атмосферни условия. Така че беше направено съответния полет, беше направено наблюдение. Самолета се върна обратно в граф Игнатиево в почти преди начало на буря. Изключително рисков полет. Но нашите пилоти... Да, разбира се. Не, той не го придружава, той си е свършил работата, да кажем. Така, но пилота, който излетя, рискува живота си. Казвам ви го, нали, съвсем откровено. Но си свърши работата. Така че аз не мога да приема самозвани експерти да хвърлят кал върху хора, които си вършат работата. Това е безобразие. Чия собственост? Въпросният самолет. Уточняват се тези неща, те са част от разследването. Кои са хората, чия собственост е, как е летял, защо е летял, откъде е тръгнал, каква е била целта на полета, имало ли е нещо на борда, нямало ли е. Това са неща, които са част от следствието. А кога започна да представлява потенциална? Не, той не е представлявал потенциална заплаха да дигнем изтребителя. Просто преценихме по конкретни признаци, че е необходимо в този момент конкретно да имаме във въздуха самолет за всеки случай. Не се наложи да се прави каквото и да било с него. Самолетът, както знаете, е кацнал. Говорим за нарушителя, кацнал е, така че нямаше необходимост повече да се харчи ресурс на... Още повече в лошо време, пак ще кажа, рискова обстановка. Така че и аз наистина призовавам така за внимание, нали, експертите, които се канят, какъв е тяхният... каква е техният опит, каква е тяхната експертиза, за да не се стига до подобни абсолютно комични твърдения. Ако трябва да опровергавам дума по дума това, което е казал, ще стане наистина комично. Така че нека да внимаваме малко с експертите, които се канат. Министър, намерили ли сте решение за това, периода, който евентуално би могъл да получи, които никога няма да могат да се изпълняват ефтелизинг, а и 12 първите още няма да се бъдат в България?
Не, още работим по въпроса. Целта ни е, виждате, налага се, трябва да имаме аерополисинг, така че ние ще направим всичко възможно българските военновъздушни сили да продължат да изпълняват тези задължения по Конституция. Благодаря ви. Господин, последен въпрос, понеже заради този самолет, основната новина от вчера остана изолирана от вниманието на медиите. Да повториме какво договорихме вчера с Гърция и това, което вчера не стана ясно, в какви срокове гърците могат да се включат в бойната група. Ами това ще зависи от конференцията за генериране на сили, която вероятно ще бъде края на този месец. И оттам нататък готовността на самата гръцките въоръжени сили да изпратят хора. Предполагам, че става дума за няколко месеца напред. Като срок. Обикновено това е срока. Нормалният е 2-3 месеца. Така че ще стане бързо. Благодаря.